Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Христо Демиров и днес играя World of Warcraft. Докато си копах, просто и така, открих нещо прекалено хубаво. И то е 2 диаманта! Направо се пръснах от кеф. О, не, обърках. Обърках минуца. Тази. Да видим. Ами да, би трябвало да е тази. Тази. Не още. Колко е дълга. Диамантите, тук ли са? Тук са. И ето, дами и господа, това са диамантите. 2 диаманта, за жалост. Не е много хубаво, но все пак е диамант. Не е нищо. Ох, не си сня... Намерих една намерих. Убих едно зомби, той ми пусна морков, за който изключително много се радвам. До сега аз нямах морков. Вече имам и ще го засея точно сега. Излизам, ако е вечер спа. Излизам и айде, сям го. И така ще почне поколението. Като съм запушен. Видим вечер ли? Ами вечер. Добре. Ще не ми бъде, сама ще се оставя диамантите в чест. Първо да поспам. И къде са диамантите? И опа-да! Вече имаме 2 диаманта в честа. Юху! Добре, сега да засеем и картофът. Ще стане още по-добре. Да, не морковът. Моя грешка. Морков. Засях морков. О, да, това е нещо супер. Да видим какво има. Нищо. Добре. Тук. Амсо. Какво разстоя? Семи там няма. Добре. Нещо. О, да, имам пясък. Да. Имам стаки 12 пясък. Може да задължа постройката. Ако ми стигне пяската. И добре, не ми стигна със сигурност. Това е едва
за една малка част. 19, това е много малко. Но все е нещо. Хоп, хоп. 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 Хоп, още 2. Така. Шестнадесет. 3. 6. 9. 11. Стих се нещо. Моркови много бързо растат. Което за мен е супер. Няма да следвам при вас, как само да погледна нещо. Ит, нищо. Няма зомби, нищо. Ще направя на айрон врата. Да изглежда малко по-хубаво. Не, че не знам много как ще изглежда. И бум! Не е хубаво. Или пък... Не знам, пишете в коментарите дали така повече ви кефи. Или предишното. Мен сякаш тази малко повече ми кефи. Сега какво да правя? Бронята ми е супер. И как изглежда вратата отвън? По същия начин. Добре. Само, че сега има един проблем. Не знам морковите как трябва да изглеждат като са готови. Опаля. Какво стана? Морков, колко падна? Пак един. Топ. Значи не е така. Това е малко да сте. Мисля, че трябва да излязат. Иначе не знам. Просто така си мисля. Защото в истинския Майнкрафт морковите малко се показват. Мисля, че и тук трябва да е така, защото това малко прилича на Майнкрафт. Не малко, де той е почти Майнкрафт. Само, че не е Майнкрафт, а Уорлкрафт. И добре. Сега тук ще го разкопая, за да може после да ми е по-лесно направо да слагам. Не, чак така. Кабел странила при бати. Тук ще сложим прозорец. Тук също. Хоп. И така. Вратата изглежда хубава. Всъщност, като замислиш. Добре хора. Чао. Аз бях Хрис Демиров. И чао.